добре дошли на кафе на Благовещение, този толкова хубав пролетен празник, в който Архангел Гавриил донася благата вест на Дева Мария, че ще зачене Божият син. Честит празник на всички майки, защото това е българският празник на майката. Честит празник на всички, които имат имен ден днес. Честит празник на всички ни, защото наистина е прекрасен празник. До всички да долети блага вест днес. Пожелавам ви от сърце. Някаква блага вест ще долети и при нас с хвърчащите хора. Идват след малко Илиан и Албена и ще ни разказват интересни истории. Честит празник, колеги! Честит празник на всички! Преди малко, не знам ти едва ли го забеляза, но тук, понеже ние имаме монитори, на които гледаме, преди малко имаше един много хубав кадър. Така че не знам има ли общо с нагласено ли е, нарочно ли е, какво. Но преди малко Архангелът те беше погалил по главата, както беше застанала. Е, точно върху, е така, ръката му, ръката ти беше застанала. Да, заяждаш ли се нещо? Трима архангели са гарали по главата. Добре, след като така започваме с така, и нещо свързано с Италия, аз искам да го попитам. Вчера в Палермо се случи нещо брутално и в момента Роми днеска я няма на панел отново, аз и той я замества. Искам да те попитам, Георги, ти като един фен на италиански отбор, има ли нещо общо липсата на Роми с това, тя все пак знаеме, женена е за Северномакедонец. Mm-hmm. Има ли нещо общо нейната липса с този брутален резил на Италия с нощи? Знаеме, ти си фен на италиански отбор. Има ли нещо общо? Питам. Просто Италия си дава време на почивка от купите, защото в музея, аз се обадих, няма достатъчно място тогава, неудобно е да извикат майстор, нова витрина да се сложи, затова те пропускат световното. Това сега тук ще го чуя сега. Разбрах какво е предавало. Сега разбрах какво е станало с Левски последните години. Те за това. Аз като която е живял толкова време в Италия, там сигурно сега е милите там, си. Да, голяма голяма траур цялата нация. Да. Жоре, съжалявам, приятели, Италия няма да играе на световно. Няма и то на второ поредно. Нищо да честитим на братята македонци. Огромен успех за тях, дай Боже, ние скоро да се върнем. Браво. Честито, прекрасно. Честито на Дарко също. Те бяха на мача. Сега да продължаваме по темите, които сме открили, набелязали, за които ще си искаме да си поговорим. Аз искам да обърна едно специално внимание на едно нещо, което отново идва от Италия. Този път е много хубаво. Италия ще подкрепи възстановяването на театъра в Мариупол, който беше ударен от руснаците, които така украинците казват, че руснаците са го ударили, руснаците отричат такова нещо, но все пак театър няма. И министърът на културата на Италия Дарио Франческини заяви в интервю, че е много щастлив, защото правителството е одобрило предложението му да се отпуснат средства, с които да бъде възстановен театъра в Мариупол. В това интервю министърът казва нещо, което наистина много ме впечатли и ме трогна и е абсолютно прав. Защото той казва така: театрите на всички страни принадлежат на цялото човечество. Да, и мен ме впечатли това най-много. Това изказване е над наистина разбиранията. Ама, за... Ама, Даре, това важи за всички хора на изкуство, за които ние говорим, които търпят в момента такива репресии, голяма част от тези хора. Такива таланти, гениални хора, говорим, те принадлежат на цялото човечество. Не може да ги слагаме, те са руснаци, трябва да ги изгонат от този театър, другите пък са украинци, нямат право да... Така е, господин Франческини е достатъчно интелигентен човек и аз съм сигурен, че когато казва театрите принадлежат на всички хора, той няма предвид сградата театър, а има предвид институцията, самия театър като театър. Мен това, което ме потърси историята за този театър, не знам дали ви попадна, колеги, че излязоха сателитни снимки дни преди удара, как от двете страни на театъра с огромни букви написана деца, думата деца. И въпреки това театъра беше... Това се коментираше много, че няма как да не са видели, че има... Въпреки, че както каза Дарко, все още има противоречие, кой точно е бомбардирал театъра. Да, има, те отричат. Сега няма как да знаем пълната истина. Точно заради това аз изказвам, как да кажа, възхищение на всичките ти колеги, Криси, които вчера го коментирахме, рискуват живота си и отиват там. И тъй като започнах с Италия и с тема футбол, казах каквото имам да кажа за Италия, сега ще кажа нещо и, и на тема футбол. Футболният клуб Пирин Благоевград изпрати своят автобус с двама от шофьорите си до Украина, за да могат да помогнат за спасяване на хора, които са бягащи от ужасяващите събития, които се случват в Украина. И вчера се прибраха с рейса на футболния клуб.
И така, журналистите от БТА взеха едно интервю от шофьора, който това, което най-силно ми направи впечатление, каза, всичко мина добре, всичко мина прекрасно, организацията беше на високо ниво. Но истински ме трогна, когато каза, че едно 6-месечно детенце се е разделял с баща си. Между другото, аз свалям шапка наистина на футболния отбор на Пирин, защото докато тук нашите футболни шефове се борят кой да оглави футболния съюз, при положение, че нивото на футбола, съжаление, не е особено високо, тези хора показват невероятна човещина и изключителен жест от футболния отбор на Пирин. Да, и допълнителен жест от Пирин е, че децата на бежанците ще могат да тренират безплатно в школата на клуба. И аз веднага се сетих за най-известният футболист, който е дете на бежанци, детето, което избяга от войната, но въпреки това е станал великолепен футболист. Това е Лука Модрич, носител на златна топка, в момента звезда на Реал Мадрид. Дай Боже, някой украинче тръгне от Пирин един ден и то така да си спомня. Да, между другото, и много школи по изкуствата се включват в тази инициатива, т.е. много от нас вече преподаваме на украинчета, които идват безплатно. Така да, ли? Да. И не само моето, и други студия, и балетни, и музикални го правят. И е много мило, защото слава Богу, има хора, които се обаждат, търсят контакти и идват дечица, които... Браво! Това е много хубаво, да. Страхотно е. Наистина, добре, поставяме на тема Украйна. Искам да ви покажа един от не многото руски артисти, които открито се обявяват срещу Путин и срещу военните действия в Украйна. Това е рапърът Оксимирон, който е с рождено име Мирон Фьодоров. Той имаше 6 разпродадени концерта в Москва и в Санкт-Петербург. Доста пари ще да изкара човека, но ги отмени до един, защото каза, аз не мога да ви забавлявам, докато над Украйна валят руски ракети. И какво прави той в момента? Организира серия от концерти под надслов Russians Against War, руснаци срещу войната. На 15 март в Истанбул беше първият такъв концерт. 400 души, все руснаци, които са напуснали границата на своята родина, а вчера заби своите рими в Украйна. Аз признавам, че за първи път чух за този руски рапър. Ми беше много интересна неговата история. Не е много стандартна като за човек от хип-хоп средите. Той е роден в Ленинград. Баща му е физик. Когато на 9 годишна възраст емигрират в Германия, в последствие в Англия. И този човек, Криси, е завършил английска литература в Оксфорд. Е, това е удивително. Което е логично. Това са хора, които изстрелват хиляди думи в минута и то трябва да боря. Добре среща, наистина, обаче въпреки това... Рапа не е чики-на-на. Рапа е социално послание, казвам по достъпен начин. И в тази връзка само аз искам нещо да кажа, понеже и ние имаме много рап-изпълнители, много талантливи рап-изпълнители. И те би трябвало да бъдат много рефлективни към всичко, което се случва. За сега не съм чула нито едно ново парче по повод войната от български рап-изпълнител. Не съм чула. Ами, да сега ще видите как ще се наруят парчета, защото Криси Патрашкова каза, ще има много такива. Криси, не си го чува, защото не сме директно замесени. Иначе, няма значение. Целият свят се вълнува. Това е гала, Дама, нека да не... В смисъл, аз и от американски рапър не съм чул все още някакво парче срещу войната и така. Е, 100% има. По някакъв начин.